И ти ли мислиш, че консултантите по детски сън станаха твърде много и пазара се пренасити? Защо тогава все още родителите смятат, че децата се раждат неспящи и това е така, докато бебето не го израсте? Защо тогава все още има родители, които вярват, че най-важното е храненето и ако бебето е нахранено, то ще спи? И защо е общо прието малките деца под 6 години да си лягат в 10-11 вечерта и не е нормално да си лягат рано? Ще ти кажа защо. Докато не се появят достатъчно консултанти по детски сън, които да информират, обучават и да помагат на обществото, родителите ще са все толкова неинформирани и положението ще е все същото. Значи сме много далеч от целта на това да станем много по-информирани като общество. Ако ти мислиш, че притежаваш нужните качества и желание да се обучиш и да се развиеш като консултант по детски сън и да станеш една от нас, ела на вебинара. Темата ще бъде: струва ли си да станеш консултант по детски сън? Как да се обучиш и да се реализираш? Ще те очаквам, само ми напиши на лично думичката консултант и аз ще ти изпратя линк за събитието.